И донеси окаке. Отсервираш масите. Добре се справяш. Мариано, Мартини, разбито, не разбъркано. Без си в настроение? Да. Елате насам. Взех решение. Ще си върна Клаудия. Брей. Има шанс, само не губи надежда. Брей. Добре де. Знам, че няма да е лесно, но с повече такт, без да я притискам, ще ми прости. Брей. Стига с това, брей. Брей, все това повтаряш. Иносенсио, ще ми обясниш и какво искаш да кажеш. Не мога да разбера. Какво не разбираш? Сякаш падаш от луната. За нея ти не означаваш нищо. Клаудия е с друг. С кого? С братовчета на Мариано? Не е мой братовчета на Лони. Каятано е непредсказуем, ако става дума за жени. Този тип е свалячъ. Утре може да се нанесе у вас, а ти плащай сметките. Това е невъзможно. Какви ги говориш? Не утре, сигурно в този момент вече обуват чеклите ти. Как не е? Разбира се, много си остроумен. Още сега ще се обадя вкъщи. Странен човек. Мамка му. Той беше. Вкъщи е. Той вдигна. Какво ти казах, наивнико? Спокойно, Ернесто. Направ път си. Ще действаш тактично. Не, не, не. Отивам у нас и се нанасям. И аз ще участвам в играта. Франсис Лоренсо. Пас Падилия. Мириам Диас Арока. Хуанхо Кукалон. Мария Сан Хуан, Даниела Коста, Пабло Вега, Нурия Гаго, Яйса Естеве, Аздине Бенахи, Кристиан Брунет, Ариадна Кастеляно, Исабел Оска, Мигел Надал, Мариола Фуентес, Карлос Бауте, Мигел Анхел Мунюс и Дина Сайнс в Моите мили съседи. Искаш ли? Защо не излезем да се разходим малко, на чист въздух? Не. Може би с Каетано, да му звънна? Не мога. Виж. Трябва да изям това и да се самосъжалявам. Разбираш ли? Здравейте. Здравейте, дами. Мариано, внеси куфарите. Какво търсиш тук? А ти? Напомням ти, че къщата е моя. Ще остана в стаята за гости. Не мога да повярвам. Що за безсрамие? Клаудия, кажи му. Трябва да те кастрират, бавно и мъчително. Защо мълчиш? Ернесто, да се върнеш след това, което й причини. С какво право? Негодник. Клаудия, кажи нещо най-после, де. Ернесто, излез. Хайде, каза да си вървиш. Ти не се бъркай. Моля те. Не ми се моли. Тя ми е приятелка, ще я защитавам. Децата, децата. Децата. Здравей, мамо. Здравей, дошъл е татко в хола. Здравей, татко. Здравейте. Как е училището? Аз отивам у Шейла. Но, Серхио, внимавай. Как се идаш те? Добре? Добре. Татко, нали ще ми помогнеш за научния проект за вулканите? Разбира се. Хубаво. Серхио, чакай. Целувка. А сега Ернесто вън от тук. Стига, Клаудия, и той има права. Каза ти, къщата е и негова. Ти нормален ли си? Той изневери. Съсипа я, унижи я. Гледай, погледни я. Прилича на парцал. Стига, Лоли, прекаляваш. Ернесто, излез. Клаудия, почакай. Мъжът ти се разкайва, има угризение на съвестта и така нататък. Прости му. Ще млъкнеш ли? Престани да се бъркаш в живота на другите. Клаудия? Реших да остана. Няма начин. Затвори вратата отвън. Това е невъзможно. Не. Не можем да живеем заедно. Ще можем. Добре. Оставам. Изнеси се с приятеля си. Извинете. Какъв приятел? Какво говориш? Моля те, как какъв? Каятано, братовчерът на Лоли. Глупости. Не се тревожи. Чакай. Ще измислим нещо. Да ядем, например.
Гадост! Какво е това? Изтискал си гъбата в кафеварката? Ужас! Не знаеш какво кафе прави майка ми. Страхотно. Определено е специалист по кафето. Какво ти е? Като заговоря за мама, се мръщиш. Непрекъснато ми натякваш, че майка ти прави всичко добре. Умръзна ми вече. Дори не я познавам. Защо се сърдиш? Кафето на майка ми наистина е... Не приличаме ли на женени? Остава само да започнем да спим заедно. Няма нищо смешно. Лесно ти е на теб. Как си? Мъжът ти да не ревнува? Няма, ние сме либерална двойка. Младоженците, ти си женен, еха. Изглежда въобще не ти пука, че му слагаш рога, а? Здравей. Поздравления. Хубава къща. Готин съпруг. Имаш добър вкус. Виж ти, младоженецът. Не знам защо се оженихте така, без да помислите. Защото Ромео е неустоим. Трябваше му помощ, всеки би го направил. Не чак всеки. Не се тревожи. Щом стана легален имигрант, ще се разведем и готово. Дори още следващата седмица пак ще бъде твой. Ти шегуваш ли се? Не знаеш ли? Как ще се разведеш с Хуанито? Може да стане полицай, ще се разхожда с палка и белезници. Стига, на мен нещо не ми е до смях. Не може да се разведете. И ти ли започваш? Стига, мислих, че си по-зрела. Ромео, ако искаш да узакониш пребиваването си, трябва да останете женени поне 2 години. Моля? Бракът трябва да продължи 2 години. Казах ви, че ще стане забавно, колеги. Не четете ли малките буквички, ей? Виж, Лони, побързай, ако искаш да те закарам. После мъжът ти ще ми удържи от заплатата. Не виждаш ли, че приятелката ми страда? Нуждае се от мен. Съсипана е, погледни я. Не си мия косата. Стига, Лоли, моля те. Вече съм по-добре. Обиждаш ме. Клаудия, виж, как се слага това? Не задавай въпроси сега. Много си груб. Ще се справиш. Не е трудно. Сега, да видим. Стига, говори нормално, после ще те имитира. Хайде, преобуй го. Така говорим на агънцата на село, нали, малки? Спокойно, скоро всичко ще се оправи. Не мога повече. Наистина не издържам. Това е прекалено. Утре трябва да говоря с адвоката за развода. После шефът ме праща да посрещна важен човек на летището. Ще взема децата от училище. Не смогвам. Добре, да ще намерим решение. Мариано ще вземе децата. Аз ще посрещна човека и готово. Няма да стане. Той е особняк. Не го познаваш. От 10 години не е излизало от колибата си. Или е дядото на Хайди, или е откачен. Ще го взема от летището и ще го заведа в хотела. Не, ти наистина не разбираш. Слушай. Наричат го философ на любовта. Продал е стотици книги. Какъв философ? Сигурно е много готин. Какъв е? Като във филмите? Остави на мен. Не разбираш. По-добре аз да отида. Да, аз съм глупава. Щом не съм била в университет, не мога да посрещна някого на летището. Нямам предвид това. Престани. Права си, не мога да отида сама до летището. Нямам образование. Добре, хубаво. Съгласих се. Ще го посрещнеш и ще го придружиш. Моля те, бъди тактична, защото е чувствителен човек. Аз съм тактична. Ето ги. Готово. Нали е хубав? Господи, убедих се. Мъжете не правят нещата бавно. Те не могат нищо. И лигавника, и тениската са наопаки. Така ли обличаш агнетата на село? Гледай. Добре си е. Не. Иносенсио. Играем си. Горкият Антонио. Красавец. Хайде, преоблечи го. Добре е гледан. Горкият. Сладур. Не го досрамя да се върне. Има късмет, защото Клаудия ме кошава. Ако бях аз, щях да му сложа отрова в храната. Всички мъже са ужасни. Бих станала лесбийка, но не се получава. Горката, жал ми е, че се случи на нея. Тя е толкова добра. Мръсник, дано да умре, дано да го блъсне камион. Какъв ти камион? Глупости, товарен влак. Аве. Аве с 300 км в час. Косъм да не остане. Толкова го мразя. Мразя го. Подай жалба. Какво говориш? Той е баща на децата ми. И нали искаше да умре? И какво от това? Чакайте малко. Да се успокоим. А ти отпусни се. Да действаме хладнокръвно. Помисли какво ще правиш с Ернесто.
Нямам представа, но трябва да страда. Нещастник, подлец, долен мръсник. Хладнокръвно е. На нейно място би го нарекла кучи син. Ще намеря начин да го накарам да се влачи в краката ми, да се моли. Каетано. Каетано? Каетано? Обърках се. Ти си гениална, чудесна идея. Каетано, разбира се. Ще го поканя да прекара няколко дни в къщата. Някой ще получи инфаркт. Да се готви. Лоли, ти си ми приятелка. Чао, Куки. А сега всички ще влязат в затвора. Трябва да отваряме. Студена си. Не, не дай, престани. Госпожице, това е излишно. Може ли? Ромео, надявам се да не гледаш. Моля? Измий чините, сега идвам. По дяволите, 2 години женен за този. Ромео, отвори. Ти отвори. Ромео, моля те, знаеш, че съм зает. Отвори и ти не правиш нищо. Не мога, нали? Мия чиниите. Размърдай се. Хайде. Понякога ставаш направо непоносим. Да. Добър ден. Извинете ме за безпокойството, само... Вижте, аз съм атеист. Не чета книги и не колекционирам нищо. Чакайте. Доминго Мориел, инспектор от съда. Трябва да говоря с вас и съпруга ви. Разбира се. Влезте, моля. Скъпи, имаме гости. Насам. Скъпи. Не чува добре. Ромео, какво има по-тихо? Не съм глух. Този господин е от съда. Става дума за нашата сватба. Извинете. Скъпи, внимавай. Защо е дошъл? Защо? Не знам. Без паника. Ще го заблудим. Депортират ме. Хайде, стига. Помогни ми. Хуан, не ми изтри гърба. Трябваше да свършиш и още нещо. Сестра ми. Тя е сестра ми. Тя... Сестра? Да, има странно чувство за хумор. Защо не се облечеш в банята, ако обичаш господинът инспектор от съда? Моля те. Ще говорим за сватбата. Върви. Хайде, не се мотай. Хайде, по-бързо. Виолета. Най-после. Иначе е готина. Спестява за жилище. Плащаме и за да идва да чисти къщата. И така, кажете, с какво можем да помогнем? С моя Хуан? Трябва да се явете на интервю, за да проверим валидността на брак. Интервю? Да. Ще поговорим, за да се уверим, че се познавате. Въпроси като от кога сте заедно? Отдавна, да. Зачестиха измамите. Има ги всякакви, скъпи. Знам за това. Чувал съм. Внимавайте. Един въпрос. От любопитство. Къде изпращат измамниците? При лъвовете. Как се оплаших? Хубаво. Тръгвам. Ще дойда в 5. Радвайте се на медения си месец. Благодаря. Ще ви изпратя. Да, скъпи. Довиждане. До скоро. Довиждане. Какво правиш? Звъня на майка си. Ще ме депортират. По-бързо. Натам. Ох, как се вълнувам. Човекът предизвикал революция в света на чувствата. Философ на любовта. Я не го превъзнася и да не е Далай Лама. Не се разсейва и има много хора. Погледни снимката. Няма нужда, помня как изглежда. Ето го. Права си. Да вървим. Добър ден, Салвадор. Сиснерус, философът. Името е маска, под която се крие истинската ни същност. То е. Изпраща ни Клаудия Валядарес от писанието. Тя е Куки, аз Лоли Минго. Предпочитам да не смесваме аурите си. Не обича да го докосват. Симпатяга. Добре, приятно ми е. Ще ви заведа в хотела, заедно с аурата и другия ви багаж. Господи, какво носите? Необходимото за духа.
Лаком дух. Ужасно тежи. Отивам за количка. Да? Последната ви книга е страхотна. Иносенсио? Куки? Куки? Не може да бъде. Той добре ли е? Какво е направил? Хайде, моят Пепе е ангел. Философите не са много съобразителни. Дърпай. Слушай, чакай малко. Господин Сиснерос, помогнете. Елате де. Не се тревожи. След малко тръгвам натам. Сега идвам. Пепе сбил се с едно дете и бащата се е оплакал. Не излиза. Дърпай. Май се натиска. Много съжалявам. Добре ли сте? Боли ли? Не искахме. Ми защо си слагате краката там? Има колело. Благодаря, младежо. Взе количката ни. Не е срам. Да вървим. Първо ще се отбием до едно място. Само за 5 минути. За да стигна спокойно до квартирата си, бих предпочел да тръгна пеша. Как ще ходите с този крак? Едва ли ще направите и две крачки? Хайде, елате. Обещах на Клаудия да ви заведа до хотела. Аз държа на думата си. Страхотно, страхотно. Чакайте, остава най-интересното. Имах черен кон на име Алмансор. Блестеше с красота и благородство. Вървеше така. Татко! Татко, ела да чуеш. Знаеш ли, че Кае има коне? Кае? Да, ще яздим, когато отидем в ранчото през ваканцията. Да, хубаво. Донесох ти страхотна снимка за научния проект. Виж вулкана. Ще му взем картон. Добре, но няма нужда. Вече съм готова. Ето, виж. Изриква лава. Гледай. Браво, ефектно е. Кая ми помогна. Много е умен. Не, разкажеш ме. Напротив, така е, тя е права. Не. Много си скромен. Мамка ви! Татко! Извинявай, скъпа, изплъзна ми се. Съжалявам. Ставайте, измийте си ръцете, ще обядваме. Да. Хайде. Виждам, че багажът ти е готов. Кога заминаваш? Ами, сигурно закъсняваш. Приятно пътуване, дано не се видим. Ернесто. Кае остава да живее тук. Мама, помогни ми! Идвам. Побързайте. Е? Тръгваш ли? Тъкмо ще обядваме. Ти за какъв се мислиш? За почтен. Пазя това семейство. Просиш си боя! Прелюбодеец и побойник. Горката Клаудия, при нейната класа. Не смей да я споменаваш, не смей! Кого? Клаудия? Клаудия. Клаудия, Клаудия, Клаудия. Какво по дяволите ти става? Напусни дума ми. По-тихо. Децата не бива да страдат. Ама ти си болен. Това е моето семейство, моето. Разбираш ли? Беше. Сега аз съм мъжът вкъщи, така че бъде и добър да излезеш през вратата и да ни оставиш на мира. Клаудия, аз ще сготвя. Той е луд. Луд! Роден си на 4 юли. Зодиарак? Да. Имал ли си любимци? Ами да. Един териер и една прекрасна бяла гълъбица. Териер и гълъбица. Стига да е, по-сериозно. На теб ти е все едно, но мен ще ме депортират. Чули? Моля те. Щом се карате, се желаете. Нещо за пиене? Може. Има време до 5. Инспекторът не ти ли изглежда малко глупав? Ще ни разкрие ли? Готине. Има хубави очи. Трябва да измислим само най-важните неща. Откъде се познаваме? От кога сме заедно? Любима поза. Много смешно. Моля ви. Извинявай, просто това положение вече ме изнервя. Спокойно, за познанството. Да, бил си в Венецуела. По любов. Записал си се на салса при мен и... Ужас! Слушай, малката, опитваме се да... Чакай, бил съм в Венецуела по любов ли? На секс-туризъм. И ще разберат, че не съм бил там. Прав си, майната му на всичко. Стига, стига, успокой се, седни. Спокойно. Пиши. В сервиза. Идеално място. Колата ти се е повредила, дошъл си, докато съм поправил филтъра за въздух, сме се влюбили. Не става, нямам шофьорска книжка, забрави ли?
Спокойно, само се гледайте мило и се прегръщайте. Моля? Никога. Не е това, няма да стане. Не искам да се докосваме, ще се откажа. Аз да не искам да се докосваме. Добре де, аз съм мъж и не мога. Аз не съм ли, помагам ти. Така е, мъже сме. Разбира се. Е, поне за едно сте съгласни. И къде сте се запознали? В Венесуела, в сервиза. Чудесно. Добре са се подредили. Не бива да се биете. Вие сте приятели. Ходите в едно училище. Тук съм. Какво има? Лошо ли ти е? Какво направиха? Удариха ли те? Не. Защо се сби? Спорът е бил за собственост. Явно не са могли да се разберат, че я е куклата и са се поздърпали. Това е нормално. В моето село се замеряхме с камъни. Синът ви е агресивен. Слушайте, не ми говорете така. Искам да се разберем с добро, но... Той пръв започна, вземи куклата. Куклата е моя. Моя е. Стига! Не се карайте. Засрамете се. Но тя е моя. Назрява конфликт. Кой е този и откъде се взе? Има и уважение. Той е философ на любовта. Учен човек. Ще си я разменяте ли? Не! Разбира се. Тогава изходът е само един. Браво! Материалните неща не биват да ви разделят. Играйте спокойно. Какво направи? Бил учен човек. От кое село си бе? Кой е този грубиянин? Може да не е много изискан, но нямате право да го обиждате. Млъкнете, като папагал сте. Как ме нарекохте папагал? Как смеете? Не ми посягайте, престанете. О, кото ми! Телевизорът, не, дръпнете се! Това няма да остане така. Ще се погрижи да ви изключат от клуба. Махайте се. В окото ли ви ударих? Много съжалявам. Вкъщи ще ви излекувам. Ще си починете. Уморен сте. Леко. Моля ви. Не. А окото? Отивам в хотела. Трябва да свалим оттока. Ще ми благодарите. Елате. Ако го беше съборил, щях да го убия. Пепе, тръгваме. Ернесто, моля те, излез. Обличам се. Клаудия, скъпа, това е абсурдно. Женени сме от години. Все едно, ще се обърнеш ли? Хайде! Как можа да прибереш този смешник вкъщи? Наистина стана доста бързо, но между нас има... Не, остави това, моля те. Ти не виждаш ли, че е луд, неуравновесен? Както кажеш, само остави това, веднага. А децата? Помисли за тях. Осъзнаваш ли как ще се чувстват, като разберат, че ще живее тук? А ти помисли ли за тях, когато си легна с друга, Ернесто? Не сменяй темата, това няма нищо общо. Къде ще спи? Тук? Тук? Съжалявам. Извинявай. Стана без да искам, аз... Без да искаш? Винаги вършиш глупости без да искаш. Добре. И аз мога. Дисковете на буклука. Майната и на операта, майната и... Клаудия! Да. Не се научи да прощаваш. Аз? Знаеш, че мога да купя отново всички тези дискове. Но някои неща имат емоционална стойност. Ернесто! Какъв срам, господи! Погледни се! Виж в какво си се превърнал. Жалък си! Клаудия, скъпа. Не знам какво ми стана. Клаудия! Клаудия! Изплъзна ми се от ръцете. Колко жалко! Клаудия! Как можа? Ясно. Ще си играеш. Искаш да си играеш. Добре, ще си играем двамата. Не, не, не дей! Не тази, Ернесто! Видя ли? Ернесто! Видя ли? Картината! Ернесто! Тя беше твоя! Моля? Все едно. Ще чупя каквото си искам. Клаудия, добре ли си? Какво става? Нищо, спокойно, всичко е наред. Но вие... Вие ли направихте това? Оле! Да, питай приятеля си. Да излезем. Малко вода ще ти дойде, добре. Да. Мариано, разбрах нещо ужасно. Този е луд. Трябва му психиатър. Стига, успокой се, искаш ли чай от липа?
Нема я, но братовче ти е, но е лут. Лут. Да, може да е лут, но не ми е братовче. Той е лут. Но не ми е братовче. Обаче е лут. Да, да, добре. Доминго, реших да почерпя вас. Много сте любезен. Кажете, сестра ви ще дойде ли? Сестра, аз нямам... Нямам думи да опиша сестра си. Снаха ми, прекрасна е. Тя е на фризьор, разкрасява се. Жалко. Е, да започваме. Добре. Не. Вижте, може би съм малко капризен, но искам да седнете другаде. Да, той винаги сяда тук. Моля. Питайте. Казвайте. Представете си и тогава повърнах върху него. Срамота. Не знаете как го изцапах. Бях сигурен, че повече няма да ми се обади. Обаче ти се обади. Да, скъпи, Сладур, страхотен си. Към вас, Хуан. Последен въпрос. Разбирате ли се със семейството му? Идеално. Много сме близки. Чуваме се всяка вечер. Да, говори повече с тях, отколкото с мен. Как се казват братята и сестрите му? Седемте. Ще ви кажа. Карлитус, Франклин, Лейюли, Мирта, Роберта... Не, Роберта е майка на свекъра. Обърках се. Просто всичките са руси и с такива устнички... Обичам го. Да. Извинете, отивам до туалетната. Разбира се. Всички сте с такива сладки устнички. Целуна ме! Как можа? Знам, целунахте. Кучи си такъв! Чакай! Правя го за теб. Стига! Ясно? Ама че гадост! Е, това е всичко. Скоро ще получите известие от съда. Спокойно. Няма защо да се тревожите. Чудесно. Довиждане. Довиждане. Доскоро. Доскоро. Целуна ме! Целуна ме, бе! Негодник! Ернесто, ако искаш да се махне от дома ти, ще му запалим леглото. Иносенсио, не така. Сам ще си тръгне. Нека оставим нещата така. Най-добре. Виж, Ернесто, Клаудия са я хванали лудите. Ако жена я хванат лудите, бягай. Нямаш шанс. Най-напред ще се заема с Каетано. Трябва да си тръгне от тук с подвита опашка. Слушай, сигурен ли си, че ще спи тук? Може да е горе с Клаудия. Защо не млъкнеш? Струва ми си, че се бави. Сигурен ли си или не? Иносенсио. Ако не възразявате, ще си лягам. Утре ще се занимавам с децата. Обожавам тези сладури. Ернесто, Ернесто! Пушите ли? Пури за всички и майната му на глупавия закон против пушенето. Патетично. А сега ще си тръгнете ли? Искам да поспя. И отворете прозореца. Така, играем покер без ограничения, за начало 50 цента. Какво значи това? Ти как мислиш? Нищо. Играем и пушим цяла нощ. Не пием, ставам агресивен. Но сега може да пина, нямам какво да губя. Господи. Не влошавай нещата. Ще си тръгнем, а ти ще си легнеш спокойно. Защо не го прибием? Я виж колко е хилав. Не, Иносенсио, остави го. Нека не избухваме. Да помислим. Кае? Всичко наред ли е? Мъртъв е. Дръж го! Ернесто! Давай! Кротко! Какво става? Каетано, проблем ли има? Не. Господата ще играят на карти, но им казах, че ми е все едно. Ще те пазя. Така ли? Каетано, защо не дойдеш да спиш при мен? Ще можеш да си починеш.
Не, Клаудия. Тоест, тръгваме си. Беше шега. Няма да играем на карти цяла нощ, моля те. Стига, за това ли дойдох до тук? Бяхме се разбрали. Иносенсио, трябва да се наспим. Как ще играем цяла нощ? Хайде, ще оставим за друг път. До скоро. Тръгваме си, тръгваме. Как се чувствате? Как е окото? Малко по-добре, но моля ви, заведете ме в хотела. Изглежда добре. Въобще не личи да е спаднало. По дяволите! Вие ли сте? Реших, че е Клаудия. Оплашихте ме. Клаудия, тя се радва на компанията на братовчет ти. Ужас! Мили Боже! Какво подуто око, като че ли ще изхвъркне? Спокойно, не се тревожете. Имам лекарство от доктор Сандовал, съседа. Много е добро. Пазе го за децата. Ето. Противовъзпалително. А, не, не, не приемам химикали. Природата ни дава всичко, от което се нуждаем. Да, като пием лекарства, се тровим, после аурата не става за нищо. Откъде знаеш? Слушайте, дръжте леда на окото. Сега тръгваме. Ще изпиете ли чаша вода? Вода, да. Иносенсио, пусни телевизията. Добре. Трябва му лекарство. Не дей, що отровиш аурата му. Каза, че не пие нищо. Ще остане без аура. Нали сам видя как изглежда? Ужасно. Клаудия ще се вбеси. По-малко, чакай. Не четири. Противовъзпалително. Отокът ще спадне, готово. За добро е. Водата е варовита. Тук има много. Хубава е, ще ви хареса. Ще видите. Добре. Какво му дадохте? Като другиране? Защо? Ние нищо не сме му дали. От удара е. Изправи се рязко. За маяне. Май ще повърна. Не, на килима не. Изведете го. Изведете го. Хайде, бързо. Ще изцапаш всичко. Насам. Навън. Колко сте непохватни. Служете го на дивана. По-внимателно, че ще го убиете. Съсипахме човека. Чакай. Мисля, че сме го убили. Какво ще правим? Трябваше да е в хотела. Клаудия ще ме убие. Спокойно. Не на килима. Видя ли? Жив е. Да, Виолета, целувки. Може? Да. Да, чао, чао. Най-после всичко това свърши чудесно. Е, още един ден и Виолета щеше да скъса с мен. Само като си спомня за интервюто, каква глупава физиономия има Доминго. Най-после. Моля, най-после. Какво каза, не разбирам, не говори с четка в устата. Най-после си върнах живота, свободата, всичко. Жените да се готвят. Идва венецуелският мачо. Изгубих 2 дни. Да се готвят всички. Добре е венецуелски мачо. Ако искаш да те закарам при Лоли, може да побързаш. Сега слагам си багажа и тръгваме. Веднага. Слушай, Ромео, какво ти става? Вече 2 часа си миеш зъбите. Ами да, нали ме целуна, трябва да си изчистя устата. За това ли? За теб може да е нормално, но за мен не. Не съм свикнал. Ромео, извинявай. Нямам желание да те виждам за известно време. И аз, и аз. Хайде, тръгваме. Хубава музика. Да. Доминго. Да. Да, да. Много добре си прекарваме, разбира се. Да. Моля. Но... Защо? Няма проблем, щом трябва. Добре. Благодаря, Доминго. Какво? Не е толкова глупав, колкото изглежда. Усъмнил се и сме под наблюдение. Наблюдение? Наблюдение? Какво значи това? Пак ще се правим на гейове? Да. Моля? Да. Сериозно? Защо? Да. По дяволите. Мамка му. Край със свободата. До кога? Не се отчаивай.
Престани! Не. Да не си помисли, че аз исках да те окуража. Как си, Женчо? Женчо, добре ли чух? Не се сърди, де. Пошегувах се. Не си... Да не се сърдя. Ако се сърдя, съм гей. Я чакай, щом съм женен за мъж, значи съм гей. Така ли? Успокой се, да опитаме по друг начин. Започвам от начало. Как си, мъжки? Така добре ли? По-добре. Зави му се свят. Стига, Ернесто. Достатъчно. Стига вече. Аз съм глупак. Добре, още малко. Клаудия, за малко да легне с него. Заради мен, по моя вина. И защо? От глупост. Защото слушам вас, които нищо не разбирате. Нищо. Е! Ще хвърлим ли едни карти? Никога няма да си я върна. Няма да ме обикне отново. И защо? Най-после сме на едно мнение. Каетано, сега не е моментът. Изчезвай. Ще остана. Ернесто каза нещо интересно. Чуй ме добре. Далеч от семейството ми. Иначе какво? Ще ме набиеш? Ернесто, той е добър, не забравяй. Ще се бием. Така ли? Само гледай. Ляв, десен. Ляв, десен. Леле! Изпроси си го. Добре ли си? Защо се правиш неинтересен? Хайде, ставай. Гледай, братовчет ти стана за смях. Не ми е братовчет, а на Лоли. Е все едно. Не, не е все едно. Ернесто! Мама му стара. Чай от липа много е полезен за стомаха. Не знам защо ви прилушая, но не се очудвам. Храната в самолет е ужасна. Пих само сок. Сок? От това е. Казва, че са натурални, но не е вярно. Изпийте го. Тръгваме за хотела. Ще ни закарат. Изпийте го. Бързо. Какво правиш, Иносенсио? Имитирам братовчете. Е, тук ли е философ? Да, готови сме. Добре, че Клаудия не разбра. Настоях да помогна. Там е. Философе! Хайде, тръгваме. Елате, да вървим. Да. Хайде. Лоли, исках да... Лоли! Какво има? Какво стана? Проблем ли има? Замълчете, тихо! Лоли! Но какво има? Да млъкне! Моля ви, Много си груб. Лоли! Идвам! Скри го! Не знам къде! Как може да ми затвориш вратата под носа? Извинявай, трябваше да отида в кухнята, забравих котлона. Знаеш, можеше да стане някой пожар. Да, както и да е. Само исках да ти благодаря, че посрещна философа. Ти си добра приятелка, много ми помогна. Нищо не съм направила. Напротив, виж, аз организирам конференцията и... Ти ме спаси. Ако се бях провалила, не знам какво щеше да стане. Той дали хареса хотела? Той... Да, но не можел да се сравни с колибата му. Така е. Беше уморен от пътуването, но го оставих в хотела и се чувстваше добре, като го остави. Чудесно. Хайде, покани ме на чай. Затвори вратата, има кръци. Забравих. Скри го! Скри го! Имаш късмет, кафето е готово. Добре. Ще затворя, че става ужасно течение, може да настинем. Не живееш ли у Клаудия? Да, но нямат хубава шунка. Ами да, забравих бирата. Мариано, може ли за малко? Кажи. Ела? Не знаеш колко се разкаивам. Съжалявам. Виж ти, какъв хубав сандвич. Да, Каетано е. Какво разкаиваш ли се, че го удари?
Не, всъщност не се разкаивам. Добре да е, чувствам се зле, съжалявам. Държах се като... като дете. Не биваше да реагирам така. Момент. Ето, готово. Така, знам, че прекалих. Наистина, разкаивам се. Да, това е поведение на възрастен. Виж ти какъв сандвич. Серхио, не, не пипай, не е твой. Все едно, давам му го. Ние сме семейство, моето е негово. Как ще сте семейство, Серхио? Не яш този сандвич. Защо? Гладен съм. Има шунка и защото... И аз съм гладен. Много вкусен сандвич. Взе залък от устата на сина си. Не знаеш граници, Ернесто. Не се безпокой, аз ще те нахраня. Ще се махнеш от тук с добро или с лошо, разбрали? Татко, не дай, не го удряй! Не, нямаше да го ударя, нямаше. Моля ви. Мамка му. Видя ли как ме гледат децата? Оплесках я, нали? Оплесках я. Просто под дяволите. Клаудия. Клаудия, аз съм. Не, исках да ти кажа, че не се изнасям. И също съжалявам. Наблюдение? Не звучи добре. Кой може да знае какво си искали да кажат с това? Ще ги наблюдават, Чарли. Какъв интелект? Нали си учила? Намираш логика? Ще правят изненадващи посещения. Ще ви следят за малко. Да ни следят? Как така? Постоянно ще трябва да се държите, сякаш сте женени. Излизайте заедно. Да, на вечеря. Целувайте се, пускайте си ръце, знаеш? Никога, никога вече. Заминавам. Ако ще бягам, скрит в някой камион, добре. Но това няма да го преживее отново. Отново? Защо отново? Един момент. Какво ти става? Този, който може да влезе в затвора, съм аз. Съжалявам, това е положението. Щом казваш отново, значи се е случвало? Стига, Ромео, моля те. Нека не си усложняваме живота. Ясно е, че трябва да си подадем ръка. Нима искаш цял живот да се криеш. Не ставай глупав. Трябва да се преструваш за малко пред приятелите си, пред колегите. Пред повечето хора, само за няколко месеца. Няколко месеца? Не става. Не мога. Вече е късно. Сега ти ми дължиш услуга. Отново. Значи той... Ти е втори мъж. Млъквай. Вижте! Хубаво подремнахте. Време беше. Какво... Какво стана? Не помня нищо. Не знам. Стана ви лошо и припаднахте. Имали сте мистично преживяване, като тези от книгата. Между другото, много е забавна. Прочетох я на един дъх. Не разбрах много някои неща, цели страници, но в общи линии схванах идеята. Да, боли ме главата. Спокойно. Пинете от това. Ето, хубаво е. Ще ви хареса. Не се тревожете, плодове. Така, полека. Аз... вързан съм. Да, ще ви избърша. Не се притеснявайте. Но... Но как така? Вързан съм. Кой сте вие? Какво? Какво? Нищо не искам. Само един автограф. Ще се радвам. Какво? Как? Тогава защо съм вързан? Чакайте. Чакайте. Защо? Защо не съм в хотела? И какво е това? Какво ми давате? Много сте нервен. Хайде да медитираме, като в книгата. Какво медитиране? Глупости. Искам да се махна. Отивам в хотела. Отровихте ме, отвлякохте ме. Преувеличавате. Спокойно. Хайде, пинете още малко. Ето. Не искам. Искам само да се махна. Кой сте вие? Пуснете ме. Защо си го вързал? Лук ли си? Куки, отвържи въжетата. Моля ви. За да не избяга пак. Зле ли постъпих? Моля ви. Се греша. Нямам право на инициатива. Успокойте се. Без истерии. Взимаме такси, отиваме в хотела. Идваме с вас, за да не сте сам. Чакай, още една глътка. Айде, пи. Не. Какво му даваш? Много е хубаво. Ако го изпия, ще си тръгна, така ли? Да, пи. Съжалявам, знам, че закъснях с плащането. Кажи на Дон Антонио, че няма да се повтори. Не, още нямам парите, но...
Стоката е първо качество. Да, ще я прекараме. Да, няма риск. Знам колко е важно. Някога лъгал ли съм? Да, ще го докажа. Още утре. Здрасти, прибрах се. Здравей, Клаудия. Как си, Каетано? Клаудия! Клаудия, не! Не, не се приближавай! Стой далеч от него! Ернесто, какво правиш тук? Нали се изнесе? Да, тръгвам се и дойдох да си взема нещата и го хванах. Той е измамник. Шпионирал си? Да, не, не, скъпа, не, случайно. Чух всичко, говореше по телефона, видях го. Така е. Но по мобилния не бих използвал твоя. Стига, Клаудия, Клаудия. Той е мафиот, измамник. Стига, Ернесто, моля те, бъди така добър. Край. Не го оставяш на мира. Удреш го, сега го обиждаш. Не прекаляваш ли? Не, Клаудия, не. Крие нещо в сакото, видя го. Покажи. Вярно е. Понякога си нося питие. Ако ти пречи... Не, разбира се, че не. Моля те. Явно се чудиш какво да измислиш, за да останеш. Не, Клаудия, трябва да ми слушаш. Чух всичко. Говори по телефона с някой си Антонио. Говореха за пари, говореха... Моят агент, Антонио Диас. Банков агент, който ръководи финансите ми. Остави. Не е необходимо да ми обясняваш. Ернесто, слушай. Вземи си куфарите и напусни тази къща. Не искам да те виждам. Клаудия, трябва да ми повярваш. Да ти помогна с багажа? Майната ти. Хванахте. Разкрит си. Благодаря, момичета. Утре по същото време. Някои може да положат повече старание. Готвим се за световно. До утре. Чао. Здрасти. Как е? Защо си тук? Дойдох да видя мъжа си. Ела да се поразходим. Хуан, ти си женен за мъж? Да, и се разбираме чудесно, нали? Да. Може да работи за съда, Ромео, моля те. Възможно е. Ти си луд. Отивам до туалетната. Чакай ме, ще си ходим заедно. Добре. Създадох чудовище. Ти какво правиш тук? Не ми се чака до довечера. Дойдох да те видя. Много си... Ей, остави го! Повлекана! Удари си! Хуан е готин, но ми е мъж. Стой далеч, нали, скъпи? Какво му става? Пиле? Да виж, Виолета, моля те, женен съм, имай малко уважение. Край. Вече не ми е забавно. Така че избирай. Погодя ли? Не заплашвай мъжа ми. Блондинката па. Ромео, престани. Положението излиза от контрол, моля ти се. Хуан? Грижата е какво казва тя, така ли? Разбира се, че ме грижи и за теб. Какво ще стане? Лък! Доминго, здравей! Какъв срам първото ни скарване, откакто сме женени. Виолета! Аз съм виновен, но вече се сдобрихме, нали, скъпи? Хуан, ще излезе ли с мен? Не е зле да имаш зет, който работи в съда, нали? Нали? Идеята е чудесна, нали? Да. Да, разбира се. Поканете я, ще й е приятно. Дори мисля, че ви харесва. Ето я. Виолета. Брат ви предложи. Аз... Каня ви на вечеря. Благодаря. Ще прекараме страхотно. Така ли? Да. Проблем ли има? Не, не, не. Няма проблем, нали, скъпи? Четиримата. До вечера. Чудесно. Тогава до вечера. Добре. Ликьор. Защо му даде ликьор? Изпила и половин бутилка. Престани, не може да се напи от него. Нищо не разбираш. Чел си книгата и не си разбрал нищо. Бил алкохолик. Така ли? И що не казахте по-рано? Спокойно, почти стигнахме. Не се тревожете. Ще се качите в стаята си и ще се наспите и готово. Но там.
Знаете какво да правите? На рецепцията. Тук. Ще поискате ключа от стаята и ще си легнете. Нали? Значи наистина ме пускате? Да. Ангажиментът ни приключи. Простете, неудобство. Разбира се, вървете, вървете. Всичко е добре, ако свършва. Добре, доволен съм. Ще се освободя от кърмичната обреме. Да го изведем. Побързайте, че има журналисти. Е, и какво? Как какво? Нали ще видя, че е пиян? Нищо. Скандал ли искаш да стане? Му усложняваш си живота. Вече не е забавно. Моля ви, не. Няма да дойда с вас. Оставете ме на мира. Така, така. Умри от стот, умри. Ернесто, омръзна ми. Да си вървим. Това са глупости, човече. Не, Мариано, имай малко търпение. Знам, че крие нещо. Слушай мен, върши нещо нередно. Изкара го психопат, а сега и престъпник. Стига. Какво? И ти ли не ми вярваш? Как може? Наведи се, бързо. Някой дойде. Виж, време беше. Чакай. Отварят куфърчето, там има нещо. Изважда бижута. Бижута! Но това е огърлицата на Клаудия. И пръстена. Мариано, бижутата на Клаудия. Сериозно? Да, гледай. Да не те види. Няма. Тук има нещо гнило. Е? Кой е лудият? Кой? Знаех си, че крие нещо. Да се готви, ще го разобличим. Приготви се, ще върнем бижутата. Да, вече има моя музикален вкус. Харесва латино, нали, скъпи? Обичам те. И аз теб. С сестрата не си приличате. Всички го забелязват. Обясни му защо. Хайде. Ами, то е много просто. Тя прилича повече на майка ни. Доминго, нашата майка е светица. А аз приличам на татко. Да, ясно. Какво ще правиш след вечеря? Ами, нищо. Защо? Може да пием нещо. Насаме. Моля. Но как ще оставате насаме? Знаеш, че мама не обича да излизаш с хора, които не познаваш добре. Особено нощем. Е, щом е така, може да излезем друг път. По-добре. Трябва да слушаш майка си. Да. Искаш ли още вино, Доми? Да те наричам ли така? Както искаш. Извинявай, съжалявам, изцапах ти панталон. Точно отпред. Салфетчица? Не, не, аз ще го почистя. Не, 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 не дай. Не дай, по-добре Доминго сам да се почисти. Хайде, върви в банята, измий го с вода. Каква нощ, господи! Може ли да знам какво става? Ти каза да излезем. Какво да мисля? Че се опитваш да ми използваш. Защо трябва да сваляш този глупак пред мен? Ще ви чуе. Все едно. Слушай, съпруга си, тревожи се за теб. Взе да ми лазиш по нервите, Виолета, така че... Доминго! Чакай, ще обясня. Виж, проблемът е, че... Знам какъв е. Скоро ще ви се обадя. По дяволите, мамка му! Луд ли си? Ще ме сгазиш. Научи се да паркираш, Ернесто. Братовчеде. Не съм ти, братовчет. Какво има? Какво искате? Искаме да поговорим малко. Какво има там? Нищо. Това се превръща в фикс идея. Нищо. Значи не възразяваш да погледнем. Дай куфърчето. Нямаш обноски. Трябва да кажеш моля. Моля те, дай куфърчето. Нямам желание. Няма желание. Ернест, остави на мен. Това не е нужно. Хайде, Каетано. Дай проклетия куфър. Добре де. Давай. Така. Да видим. Какво има тук? Виж ти, това май са бижута. Прав си, бижута са. Как позна? Мислиш се за много умен. Ще кажеш, че са твой? Не, на Клаудия са. Ще продадеш бижутата й.
Елементарно, братовчеде. Вече прекаляваш. Не съм ти никакъв братовчет. Дръж. Сега се прибираш, взимаш си багажа и изчезваш. Ясно? Правиш грешка, Ернесто. Грешка. Добре, че си братовчет на Мариано, иначе... Абе, не ми е братовчет! Гледай, така ли ще отиде на конференцията? Не знам. Носи еднакви дрехи, но в различни цветове, така че... Мирише на ликьор. Още ли спи? 2 часа преди конференцията. Трябва да го събудим. Философе, хайде време, философе. Трябва му студена вода. Чакай. А, като стана дума, ще отида да пусна една вода. Наглеждай го. Да. Лоли, няма го. Философа го няма, изчезнал е. Не е в хотела. Видя ли го, знаеш ли нещо? Аз? Философа? Не, не съм. Ти последна си била с него. Каза ли нещо? Щеше ли да заминава? Не, но не се притеснявай, ще се появи. Спокойно. Прави се на интересен, ще дойде на конференцията, ще видиш. Този път ще ме уволнят. Но защо още стоим на вратата? Не знам. Куки! Ела, виж кой дойде. Ела, де! Идвам! Здравей! Клаудия! Каква изненада, нали? И каква коса? Ужасна. Дотидам в салона, ще ти направя хубава прическа. Престанете, какво ви става? Много сте странни. Вчера ми затвори вратата под носа, сега не ме пускаш у вас. Лоли, имам достатъчно неприятности, не ми е души ги. Може да идваш, когато пожелаеш. Знаеш, че тук си добре дошла. Отивам да пия на нещо. Чакай. Прекаляваш, стига вече. И без това се тревожа за онзи философ. Може ли да вляза в кухнята ти или не? Кажи. Виж, Клаудия, нещата излязоха от контрол. Знаеш, че Иносенсио е грубиянин. За какво говори? Но знам, че се изложих. Трябва да мислиш само за това, че все още има време. Има време, Клаудия. Какво става? В кухнята е. В кухнята? Кое? Нова кафеварка? Къде изчезна? Само да ми падне. Жалко, толкова старание за нищо. Обратно във Венецуела. Справедливо ли? Не е справедливо. Аз съм виновен, наистина съжалявам. Можеше да потърпиш още няколко седмици. Във Венецуела сега е дъждовен сезон. Е, станалото, станало. Няма изход. Признавам, че направи твърде много за мен. Те са. Дойдох. Вече са тук. Е, какво да кажа? Не обичам сбогуванията, но... Благодаря, братле. Радвам се, че ти бях съпруг. И аз се радвам, че бяхме женени. Аз бях съпругът. Ей, аз бях. Не, аз. Не ми е души ги. Отвори. Какво правиш тук? Подарък. Здравей, Ромео. Виолета, невероятна си. Какво има? Хуан Кастило и Ромео Сиенфуегос, брачно свидетелство. Но, чакай, как успя? Просто успях. Да, позволи ми да я прегърна. Миличка, благодаря ти. Благодаря, много те обичам. Много, много, много. Спаси ми живота. Поискай всичко, всичко. Ще го изпълня, кълна се. Изчезвай от тук, не искам да те виждам поне месец. Да, добре. Хайде, вън. Обичам те, задължен съм ти. Спокойно. Спокойно, ще го събера. Всичко хубаво. Все пак този Доминго се оказа симпатичен. Как ти даде свидетелството след вчера? Виж какво направи. Да, ще почистя. Сериозно, не разбирам как ти го е дал без нещо в замяна. Къде е парцелът?
Нали, не си направила нещо в замяна? Почисти го сега или ще остане петно. Виолета не ми отговори. Виолета! Деца! Деца! Татко! Здравейте! Как сте, деца? Милички! Добре ли сте? Татко! Какво? Връщаш ли се? Да, скъпа. Върнах се и ще остана. Ернесто, каква изненада! Как си? Здравей, скъпа Клаудия. Как си? Много си хубава. Деца, хайде, защо не си поиграете? Хайде. Сега идвам. Чао, татко! Погледни ги. Какво правиш тук, Ернесто? Клаудия, дойдох да говоря с жена си, с майката на децата си, не може ли? Не искам да те виждам. Махни се от очите ми. Върви си, вън от тук. Не ми е до приказки, не ми трябваш. Има много проблеми, остави ме на мира. Защо? Липсва ли ти нещо? Не, представи си. Сигурна ли си? Нищо не ти липсва? Ернесто, не ми липсва. Добре съм. Вън, махай се! Скъпа, това май е твое. Изненадах ли те? Благодаря, достатъчно. Какво? Какво си направил? Върнах ти бижутата. Не се безпокой, сплаших онзи негодник. Така се стресна, че повече няма да го видиш. Имаш ли мозък в главата си, Ернесто? Лично дадох тези бижута на Каятано. Има приятел лихвар, който ще ги продаде на добра цена. Клаудия, как можех да предположа, че... Нямаме пари, едва свързваме двата края. Трудно е. Защо ми причиняваш това? Защо, за Бога? Какво съм ти направила? Кажи ми! Не съм искал... Махай се вън! Не искам да те виждам. Върви си! Махай се от тук! Клаудия, аз... Идиот! Не знаех, но... Бижутата са твои. Няма нищо ново. Никой не го е виждал. Тоест, един журналист твърди, че вчера го е видял с трима души. Бързали за някъде. Да, така става. Като ти дойдат приятели на гости и отидете да купонясвате. Спокойно, ще видиш, че ще дойде. Но кога? Сега се връщам. Добре постъпваш, като ни казваш. Ще й дойде в повече. Но не я залъгвай. Той сигурно отдавна вече е в колибата си. Защо го остави да избяга? Стига! Все аз съм виновен. Ако го вържа лошо, ако не го вържа пак лошо... Тихо, идва! Нищо. Трябва да отменя конференцията. Шефът много ще се зарадва. Виж, Клаудия, вината е моя. Така е, аз съм некадърна, за нищо не ме бива. Кълна се, че... Папулека, не ме дърпай, боли. Твоя човек дойде. Слава Богу! Представих си се като секретарка при Ернесто. Какво щеше да кажеш? Нищо особено, пак същото, че ще дойде. Хайде, късмет! Стискам палци. Благодаря. Благодаря, че дойдохте на конференцията. Благодаря за... Този е призрак. Изчезва и се появява. Лоли, на масата има вино. Той е бил алкохолик. Видя какво стана от ликьора. Ако го опита, може да реши да изпее химна пред публика. Трябва да направим нещо. Ако се напие, пресата, журналистите ще го очернят. Господи, все се забърква в неприятности. Хайде, Носенсио. Вземи бутилката без да те види. Побързайте! Когато желаете, започвайте с въпросите. Господин Сиснерус, проповядвате любов към ближния. Кажете нещо по темата. Ближният е боклук. Но в книгите си пишете... Все едно какво пише в книгите. Този свят е отвратителен. Хората са лоши, блъскващи и проклети, а вие сте глупак. Без обиди. Как без обиди, смешнико? Някой да спре този човек. Той е престъпник. Лоли!
Това е, направихме всичко по силите си. Господи, да си вървим, става опасно. В какви каши се забърква този философ? Нито дума на Клаудия. Лоли, искам да поговорим. Може ли? Виж, нещата се объркаха още в началото. Разбрала си? Така ли? Какво е станало? Вчера са нападнали братовчет ти. Познай кои. Моля, кои? Ернесто и Мариано. Какво говориш? Спокойно, всичко е наред. Ернесто се изнесе. Тръгна си и дадох бижутата на братовчет ти. Чакай, отначало не разбрах. Какво си му дала? Виж, Лоли, много ме е срам. Не ти казах, защото не можах. Едва смогвам, трябват ми пари. Дадох бижутата на братовчет ти, който щял да ги даде на свой приятел да ги продаде. Какво му даде, пръстен, два? Не, дадох му всичко. Каза, че може да вземе 30 000 евро и ми трябват пари. Господи. Какво има, не ме плаши. Трябва да се върна вкъщи. Но защо, какво става? Забравих фурната. Как така, но... Какво казах? Какво? Отново съм нормален човек. Най-после. Как искам да си тръгна? Няма ли да ти липсвам малко? Никак даже. Ти никога не си ми обичал, нали? Скъпи! Как никога, моля те? На работа. Дискувате, така... Ей, не се увличай. Този диск си е мой. Този? Да. Не е мое. Чакай малко, точно този е мой, Ромео. Много добре помня кога го купих и ми е любим. Не мога да повярвам, че твърдиш, че дискът е твой. Все едно, вземи го. Отвори. Защо? Защо аз? Не казвай, че ще се караме за това, за което не сме се карали като женени. Аз ще отворя. Виолета е. Скъпа, нямаш представа колко съм възбуден в момента. Приготви се. Медът месец. Извинете. Ромео, какво? Романтично пътешествие? Да. Хубаво е, че се обичате. Нали? Имате ли сол? Имате ли сол? Преместих се. Там. Съседи сме. Страхотно. Страхотно? Ще се виждаме всеки ден. Хайде, не бъди стиснат. За старите времена, 30 000. 28, последна оферта. Това е кражба, ти го знаеш. Крада от крадец. Да? Здравей, Клаудия. Как си? Какво има? Не, не намерих лихваря. Спокойно, бижутата са на сигурно място. Не се тревожи. Щом ги продам, ще ти дам парите. Целувки. Добре, печелиш. 28. Обаче ми дай парите веднага. Трябва да хвана влак. Знаех, че ще те намеря тук. Лоли, изненада. Изненада. Дръпни се. Знай си. Бижутата на Клаудия прави и услуга. Как не те е срам, Юда? Това си ти. Приехте в дома си и ме предаде. Имаш късмет, че си ми роднина. И че много обичам Леля, майка ти. Иначе щях да се оплача в полицията. Момент, това не е ваше. Извинете. Стига. Лоли, нищо не е станало. Нима, безсрамник. Ограби приятелката ми. Не знаех, че сте близки. Върви, по дяволите. Вземи си багажа и се махай, преди да съм те ударила. Добре, тръгвам си. Бързо. Само още нещо. Ще ми заемеш ли 30 000 евро? Не схващаш ли, глупако? Махай се от тук! Тогава 20 за такси. Вън! На влака! Извинете, съжалявам. Слава Богу! Добре, че беше ти. Спаси ме. Какво щях да правя, ако ги беше откраднал? Имаш ужасен братовчет. Голям измамник. Веднъж дори излага всички, че дядо е починал, за да вземе наследството. Ернесто ме предупреди. А аз? Много съм глупава. Ти си много добра в някои неща, обаче в други... Но признавам, че и аз щях да се хвана. Лоли,
Лоли, това не са всички бижута. Как така? Липсва един пръстен. Чакай, потърси добре. Годежният ми пръстен го няма, Ернесто ми го подари. Така ли? Няма го. Пръстенът го няма. Много съжалявам, господи, такъв хубав спомен. Спокойно, ще го намерим. Клаудия. Може ли... Ернесто. Клаудия, аз само... Искам да те помоля за прошка. Искам да знаеш, че... Не е минал и ден без да се разкайвам. Съжалявам. Помниш ли, че преди 20 години ти казах, че те обичам повече от всичко и искам да прекарам живота си с теб? Помниш ли? Минаха 20 години. След толкова време пак мисля същото. Ще ме приемеш ли? Ернесто, аз... Благодаря за това, което направи. И... Ако искаш да се върнеш, нямам нищо против. Само не прибързвай. Добре. Няма. Още малко? Добре. Всичко беше прекрасно. Благодаря за старанието, но... Клаудия, не говори. Да отидем в хола. Както искаш. Казах ли, че си красива? Не. Прекрасна си. Ернесто, преди да продължим, искам да изясним някои неща. Казах ти... Бързо, започва! Хайде, по-живо! Как сте, семейство? Ще започне! Но, момент, какво правите тук? Само за малко, телевизорът ни се повреди. Той настоя да дойдем. Извинявай. Ей, вкусотики. Шампанското и свещите означават ли... Не, нищо не означават нищо, наистина. Това е посрещане за Ернесто. Пак ще живее тук. Правим го за децата. Нищо не се е променило. Ние все още сме разделени. Да, скъпа, но сега е различно. Има шанс да се сдобрим, да се съберем. Омръзнаха ми тези досадни реклами. Хайде, искаме представление. Нямаме търпение. Ернесто, говоря напълно сериозно. Не мога да ти простя за това, което ми причини. Не. Разбирам, още е рано. Трябва ти време. Ти не си злопаметна. Не. Накнете, започва, гледайте. Това е той. Как бързо успя да избягаш? Гледайте. А вие сте глупак. Без обиди. Как без обиди, смешнико? Някой да спре този човек, той е престъпник. Моля ви, спрете го. Спрете го. Сега. Ей! Видя ли, Ернесто? Много шум за нищо. Давате за малко. Аз виждаш, че теб не те дават. Спокойно, Иносенсио, добре си излязъл. Нали? Красавец. Търсят ме, майка ми. Здравей, мамо! Видя ли ме? Не е вярно. Камерите ме правят дебел. Камерите? Яде като... Я стига. Ще се махнете ли от дома ми? Мариано, моля те, изведи ги. Искаме да останем насаме. Ще благоволите ли да си тръгнете? Хайде. Иносенсио, излез! Майко! Sheila, su nuevo disco. ¡Cómpratelo ya!